самия сировакарски празник излизаме, тогава цяла нощ селото е живо. Пожелаваме си много здраве, много берекет, дрънкаме звонци и хлопатари във всяка една къща. Хората ни посрещат с варива, баници и дарове за сировакарите. Той се прави на 13 и 14 януари по стар стил Василев ден. Сировакарите да донесат берекет, плодородие, да се премахнат злите сили, да е живо и здраво селото, хората и всичко в него. Групата ни се състои от 140 до 140 души. Всяка година посрещаме и съседните села от област Перник. 5-6 на брой са селата, които идват. Следващата една година ние ги посещаваме, за да им пожелаем пак здраве, щастие и любов през новата година. Празника при нас датира от преди 200 години. Последните години мога да кажа, че нямаме прекъсване от 40-та година, 1940 година насам всяка една година.